Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа чудна рецепта за пълнени чушки с сирене и доматен сос. Ето какво трябва. Нарязвам малко кромитбулк. Запържвам го за кратко в няколко лъжици олио и слагам една чушка. Това е основата на доматения сос. След минута обръщам чушката. Прибавям консервирани домати, може и пресни настъргани, и варя за кратко. Само щипка сол и щипка захар трябват за този сос. Варя докато се сгъсти. Време е да набуда чушките, които ще пълня. Слагам ги в тавичка и приготвям плънката. Разбива се яйце, слага се сирене и разбърква добре. С тази плънка пълня пиперките. Напълнените пиперки слагам в тавичка. Нарязвам магданоз и ги поръсвам. Време е сега да залея с вкусния доматен сос. Това чудно септемврийско ястие го слагам във фурната, която е затоплена до 180 градуса, и така пека, докато станат готови. 20 до 30 минути са достатъчни. Ето как изглежда тази чудесна рецепта. А ето сега и съставките.